Я кажи ми, облаче ли бяло, отде идеш, де си ми летяло? Облачето, бялото, довява в Левка един наш стар и много добър приятел, професор, доктор на педагогическите науки Кирил Костов, роден и израснал в Благоевград. Професор Костов е сред водещите имена в областта на педагогиката, автор на няколко книги и десетки научни публикации в специализирани издания у нас и в чужбина. В периода 2007-2011 година е заместник-ректор на Югозападен университет Неофит Рилски Благоевград. Извън успешната си научна кариера, той е и един от най-обичаните фолк изпълнители у нас. С много обич към род и родина са пропити неговите изпълнения. Представям ви Кирил Костов. Заповядайте, господин Костов. Аз се просълзих от тези мили думи, неочаквано. Много ви благодаря. Тук съм по покана най-вече, разбира се, на един ваш много известен, роден в село Левка, вече разбрахте, това е професор Маргаритов. Тук съм, за да го поздравя и не всички вас, с песента "Село мое". Тази песен, когато съм я запявал, професор Маргаритов винаги си спомнял и винаги ми е говорил за село Левка. Тя е в сърцето ми, съм сигурен, че това ще бъде дълги години за него един благ, хубав спомен от детството, което всъщност ние всички почувствахме с тези прекрасни деца на сцената. И сега, да не говоря, поканиха ме да пея, ще изпея песента "Село мое". Която ме позна на вратата и каза: "Вие ли сте Кирил Костов?" "Да, жив и здрава бъдете!" Село мое с къщи стари, славни изби и камбари,
Много ви благодаря. Аз съм приятно изненадан и искам специално да поздравя и директорката на училището за това мило тържество. Приятно съм изненадан, че преди 140 години тук се е зародило първото училище, а в България е имало не повече от пръстите на едната ръка училище по това време. Така че с това трябва да се гордеете всички вие. И се чудех коя втора песен да изпея. Само преди 54 години на една подобна сцена в Благоевград ме поканиха на едно тържество и аз изпях песента «Мама». За всички майки в тази зала и за всички деца в тази зала песента «Мама, за теб аз живея». Хайде, маестро! Благодаря ви много. Oh, se non Susana più,
позволете само още едно изречение. Много благодаря за поканата. И днес, като минах през Свиленград, не можах да го позная, бех преди 7-8 години, 10 може би. Сега като видях толкова спортни зали, като видях тия асфалтирани улици, завидях ви. Благоевград има по-малко асфалтирани улици. Бъдете живи и здрави. Явно знаете кой кмет избирате. Още веднъж, както се казва, до нови срещи. Благодаря. А сега ще ви представя една бивша възпитаничка от основно училище Христо Ботев. За вас ще пее Рени Христова. Заповядай, Рени. Тя ще изпълни песента "Облаче бяло". Ти зна, че тук си не видяла.